Цветни ескизи е озаглавена изложбата, която представя в Бургаската художествена галерия Неси творецът Добрин Вътев. Голото женско тяло, експонирано в съвременни типажи и ситуации чрез силата на живописта, може да греда зрителя на експозицията. Да се събудиш, да отвориш широко очи и преоткриеш удохотвореното присъствие на голото женско тяло в изкуството. Това може да преживее зрителят на изложбата, експонирана в Бургаската художествена галерия Неси. Цветни ескизи е надслова и посланието, с което художникът Добрин Вътев открива в новото художествено пространство на галерията с нова проекция творчеството си. Новия му начин на поглеждане на света, но за мен тази изложба е провокативна, интересна, колоритна и бих казала, че доста възможности за размисъл ми дава. Добрин Вътев рисува с експресията на живописта. Занимава се с скулптури, работи в сферата на пространственото оформление. Носител е на приз за дизайн и проектиране през 2010, а година по-късно получава номинация за скулптура от национални награди. С новата изложба не разголва ничия душа. Женското тяло винаги действа събуждащо. Тук има и малко по-различни послания, които са по посока на ценностната система. Творецът е разпознаваем с образа на Чичо Скруч от тазгодишното издание на фестивала на пясъчните фигури, в който е редовен участник. Но за първи път афишира този нов аспект от творчеството си. Това сподели и негова дългогодишна приятелка. Присъствието на жената, присъствието на различните ситуации, които той е погледнал на голото тяло, възбужда и зрителя. Жената в образа на кукла. Такава съвременна проекция поднася на зрителя Добрин Вътев. Суетата, като форма на себеизява, не е пропусната до един обобщен сюрреалистичен сън. Да се събудиш, да отвориш широко очи и преоткриеш удохотвореното присъствие на голото женско тяло в изкуството. Това може да преживее зрителят на изложбата, експонирана в Бургаската художествена галерия Неси. Цветни ескизи е надслова и посланието, с което художникът Добрин Вътев открива в новото художествено пространство на галерията с нова проекция творчеството си. Новия му начин на поглеждане на света, но за мен тази изложба е провокативна, интересна, колоритна и бих казала, че доста възможности за размисъл ми дава. Добрин Вътев рисува с експресията на живописта. Занимава се с скулптури, работи в сферата на пространственото оформление. Носител е на приз за дизайн и проектиране през 2010, а година по-късно получава номинация за скулптура от национални награди. С новата изложба не разголва ничия душа. Женското тяло винаги действа събуждащо. Тук има и малко по-различни послания, които са по посока на ценностната система. Творецът е разпознаваем с образа на Чичо Скруч от тазгодишното издание на фестивала на пясъчните фигури, в който е редовен участник. Но за първи път афишира този нов аспект от творчеството си. Това сподели и негова дългогодишна приятелка. Присъствието на жената, присъствието на различните ситуации, които той е погледнал на голото тяло, възбужда и зрителя. Жената в образа на кукла. Такава съвременна проекция поднася на зрителя Добрин Вътев. Суетата, като форма на себеизява, не е пропусната до един обобщен сюрреалистичен сън. И така, както се казва горещо, не случайно тези кадри бяхме подбрали за вас, скъпи наши зрители. Вие гледате сутрешният блок на канал 0. Добро утро, Бургас! Добро да е утрото ви, да започва с усмивка. Нека не забравяме, че днес наистина е ден на национален траур, но в крайна сметка всички ние, освен да тачим паметта на патриарх Максим, сме негови последователи и трябва да докажем, че българският народ е една щастлива нация. Щастие ще извира от всеки, който е успял да посети или ще посети в предстоящите много кратки дни до края на изложбата. Експозиция изложена в изложбена зала Неси на бургаският художник Добрин Вътев. Самият той е тук при нас в студиото. Както се казва, почти нереално звучи художник на живо в сутрешни часове. Права ли съм?
Абсолютно. Радвам се, че си наш гост. Все пак да кажем, че това бе една експозиция, която ние така и припомнихме на зрителите ни и представихме в рамките на, разбира се, емисия новини и в ефира на канал 0. Но твоята биография е твърде интересна. Първо да започнем от последната ти експозиция, ескизите, които учудиха дори твои приятели. Какъв е този нов поглед? Твой към вътрешното тяло, към света като цяло? Това са едни, може да се каже, впечатления от съвременното общество и мои виждания върху нещата като цяло. Нарочно избрах заглавието "Цветни ескизи", защото ескиза е като скица, той не е завършено някакво художествено произведение. Исках да има една лекота, за да избегна точно тежките философии и развиване на теории, защо така и защо иначе съм нарисувал нещо. Исках просто да са едни ескизи. Не е ли твърде смел този поглед към изкуството? От твоята гледна точка на творец, ти си създал тези произведения, които със сигурност провокираха интереса на твои приятели, които възкликнаха: "Добрин, този път ни шокира". Да, има го този момент. Интересни ми бяха впечатления от хора, които познават творчеството ми до сега и имаше интересни определения. За самия мен също беше интересно как определиха нещата. По-забавни изказвания, които ми харесаха, бяха, че, например, директора на художествената галерия каза, че съм се държал като хулиган в живописта. Това си е вид комплимент за един така творец. Го смятам, да. Да. Друг близък приятел, който ми познава нещата, анализира предните ми неща, пейзажите, как галяли сетивата. Тук съм бил като габърче и ми посочи така колко остро габърче и някаква форма на протест, която има до известна степен. Протест като един художествен присмех към действителността ни. Това ли визираш в определението си? Добре, можем ли да кажем за тези, които първоначално ще погледнат експозицията, нека да информираме зрителите ни до кога тя все още ще може да бъде разгледана в изложбеното пространство на Художествена галерия "Неси"? Изложбата е до 12 ноември. Ще продължи. Можем ли да кажем, че това е една открита актово изкуство? Може, да. Макар че не съм ползвал модели, има, като звучение си го има акта. Това са фигури, дамски тела, има го акта, да. Винаги оставя това чувство на воайорство, всеки го носи в себе си, доколко наистина моделите могат да оживеят и ние да ги видим близо до нас. Точно сега се сетих още нещо, пак както определиха приятели, познайте, че показвам неща, които ги има навсякъде у нас в ежедневието, но никой не смее да говори за тях. И просто се стоят така в сянка. Това си е част от живота. Винаги първите ти успяй да тук много приятно да ги изкоментираш, така с едно много лично и себеусещане за себе си като творец. Коментарите на околните, след като те отминаха и този шум около тази нова за теб експозиция, защото те не те познават като такъв творец. Да. Ще последват ли още такива? С този уклон в творчеството? Със сигурност ще има нюанс от този тип, но не знам дали ще е точно. Имам идеи и в областта на скулптурата, искам да покажа. Аз всъщност съм завършил скулптура и дори вече имам 6-7 неща, които съм подготвил. Нямам конкретно
дата или място, където ще ги представя, но това ще е следващия ми проект. Доколко изразните средства, изказа на скулптурата, ти помогнаха пък специално в тази експозиция цветни ескизи, наредена в художествена галерия НЕСИ? Има така вид паралел може да се направи между двете? Може, но мисля, че с скулптурите пак ще изненадам публиката, защото там съм друга посока на цяло. Говорейки за скулптури, сега нещо, което вече издадохме на публиката ни, на което ти ще доразкажеш. В продължение на колко години, да бъдем точни, ти си участник в един много популярен в Бургас фестивал, фестивала на пясъчните фигури. И този вечен анимационен образ на Чичо Скруч, който е твое дело ли е? Да, с колегата Владимир Донгьов го правихме заедно. Иначе съм участвал в 4 издания на фестивала. Миналата година правих Каменния човек. Така, интересно е. В първите години малко го приехме като, може да се каже, не е много сериозно. Първата година с Атанас Стоянов участвахме заедно. И ние бяхме по-скоро точно като експеримент, защото никой от нас не беше работил точно с този материал. Трябваше да опитаме. А сега вече българското присъствие е доста сериозно. Доста изявено, особено тази година, така за радост на и посетителите, за радост на България. Българските творци се включват в този фестивал, който е с международно участие, все пак нека да кажем. Вече говорим за български фестивал с международно участие, не за международен фестивал с българско участие. Мисля, че се получи доста добре. Това си е изцяло идеята. Първоначално мисля, че беше на Михаил Куцев. Той беше тогава директор на Летния театър, фестивали и концерти и общината. Ето, че ти пък разнищваш една тема, която пък ние можем да анализираме и да представим на публиката си в по-широк аспект, как се ражда именно идеята за фестивала на пясъчните фигури. Но, както ти сега в това студио споделяш, това е било новаторство за теб, от към материалите, които е трябвало да използваш, за да извадиш тези скулптури. Новаторство е изложбата, която все още е подредена в изложбена зала НЕСИ в Бургас. Самата галеристка при откриването на експозицията сподели, че ще видят един нов Добрин Вътев с ново усещане и ти го доказваш. Може би пък този нов подход към изкуството ще продължиш да следваш. Или издавам нещо предстоящо. Искаме се да е така. Нов ще е подхода, да. Определено ще е нов и това са моите възгледи. Мисля, че трябва да се правят различни неща, дори да се експериментира с риск да се сгреши понякога и да не се получат убедителни резултати. Мисля, че е по-добре да се търсят нови неща, отколкото да се тъпче на едно място. Поне за мен, мисля, че няма смисъл да показвам едно и също нещо на публиката. То не ми е удобно. Има колеги, които не ги притесняват. Това е 20 години правите една и съща изложба, но аз не смятам така да се развивам. Може би новаторът Добрин Вътев, така това определение трябваше да дадем на нашият гост. В добрия смисъл. Оказва се, че това е втора твоя изложба в това изложбено пространство, само че вече в новата му площ в случая. През 2008 година в галерия НЕСИ ти правиш също изложба, самостоятелна. Както се казва, един творец, за да стигне до самостоятелна изложба, това коства много труд. Да, така е. Дори да изглеждат нещата така с лекота направени и леки, много малко хора разбират как се достига до това ниво, до една работа трябва да действа така на хората, да ни обременява, да ни затормозява.
което в никакъв случай не значи, че Творец е направил със същата лекота. Може да е работя на много време, да е правена наново, понякога натрупвам толкова боя на платното, че се налага да сложа ново платно, фърлям старото и почвам наново. Това са такива моменти от процеса на творчество, които не са много леки за Твореца. Това е една вътрешна борба. Всъщност, това е всъщност и резултата. Една изложба е резултата от тази вътрешна борба и търсене на това, което искаш да изразиш в крайна сметка. Но от 2002 година ти си завършил тогава. От тогава ли водиш подобни вътрешни борби и твориш? Дори от по-рано, защото аз тук съм учил в Бургас също в художествена паралелка. Мисля, че имах щастието да попадна на добри преподаватели, с които в момента сме приятели, колеги, които са ми помогнали много. Още в ученическите години напровокираха и правихме изложби, което много помага за развитието на един творец. Може би така с тази си изложба и този малко насмешлив поглед на делника ни, с чувство за хумор погледнато, разбира се, ти доказваш, че както едно време творците противоборстваха на това, което се случваше в страната, така и днес го правят малцина като вас. Малцина, да. Но има доста примери в световен мащаб. Като започне с Оноря Доме, тук българските Илия Бешков, Александър Жендов. Това е... Не мога да кажа, че е някаква борба, защото няма как да повлияеш особено много на хората, ако сами не се сетят за какво става въпрос. Има много неща, с които не съм съгласен в съвременното общество и в ценностната система на съвременния човек. Можем ли да им противоборстваме с изкуство, с неговата експресия и сила, с това, което тя изразява? По принцип може, според мен може да се получи, но трябва да има подкрепа на много хора. И хора с възможности, които да популяризират и да видят максимален брой зрители това, което е направено. Иначе, като няма популяризация, ефектът е много малък. Той е нулев. Така наистина, дано ние пък сме трибуна за по-широка общественост и така мнение и то да налагаме едни въпроси, които да си задаваме, пък те да ни водят до правилните отговори. Вие като хора на изкуството го доказвате, изброи няколко имена, които ни връщат към паметта. А в днешния ден говорим за духовенство и памет, които не бива да забравим и които ни правят оцелели като нация. Паметта на Бургазлии към изкуството. Можеш ли така, като съвременен днешен творец да кажеш, че Бургас наистина е един град и на художници? Да, със сигурност мога да го кажа това. Дори в момента има успоредна една изложба на Петко Задгорски за неговото творчество, на който е кръстена и художествената галерия. В Бургас има доста сериозни имена. За мен един от любимите ми художници е Георги Баев, който е голям творец. Има и много защото се интересувам доста от история на изкуството. Дори имам така и малка колекция, съм си направил. Имаме невероятни художници, които по нищо не отстъпват на Ван Гог или на Моне или на Мане. Просто точно проблема с популяризацията и с това регионално звучение. Един Никола Танев, примерно, той е велик художник. Няма една картина, ако се сложи в музея Орсе или в оранжерията, тя ще стои там като точно на мястото си. Именно за това говорим, за усещането за творчество и това, което във времето остава непреходно.
изказа на художника и твореца. Аз ти благодаря за тези думи, които наистина са страхотни и така са един апел към нас, бургазлии, да тачим паметта си, да не забравяме и да я възпроизвеждаме. Дори и с творци като Добрин Вътев, примерно казано. Добре, говорейки за регионалното звучене, все пак има опортунисти на твърдението, които пък ще кажат, защо пък вие творците показвате изложбите си предимно в чужбина? Какво би възкликнал ти? Това всеки го търси и се стреми да излезе в чужбина, може би и от някаква материална гледна точка, защото е доста трудно на съвременния творец. Творците са като другите хора, имат нужди, трябва да живеят нормално. Те не берат банани от дърветата и няма как да се впишат в обществото. На мен самия ми е доста трудно да поддържам някакъв стандарт. Занимавам се с интериор доста. Това всъщност ми е интериор, екстериор, това ми е, може би, основната професия. Чистото изкуство, кавалетната форма, то се остава като общо взето лукс, който струва доста да си го позволиш. Който обаче ти не напускаш в творчеството си, защото твои картини се намират не само в Бургаска художествена галерия Петко Задгорски, която ти спомена и всъщност отвори като тема за нас, бургазли, с тази експозиция в памет на Петко Задгорски. Нека една личност, която не бива да забравяме и да тачим. Имаш свои картини в частни колекции не само в страната, но и извън нея. Холандия, Турция, Италия, Германия, оказва се и далечна Бразилия. Да, там дори мисля, че две неща имам. Те общо взето приятели, които пътуват в чужбина, подаряват на други приятели и така се разпространяват. Понякога има интерес от хора, които са си купили картина. Скоро мисля, че някакъв човек от Украина или от Русия беше ходил в една бургаска галерия да търси мои неща, защото е видял картини при някакви приятели. Аз не знам точно как, откъде, но така се получава. Хубаво е, когато един творец знае тези факти от тази истинска действителност и така пък познава хората, в чието ръце са неговите произведения, които са притежатели на тях. Така, иска ми се преди да се разделим, обаче да те върна на едно твое участие, защото отново анонсирам, уважаеми зрители, Цветни ескизи, изложбата на Добрин Вътев може да бъде разгледана в художественото пространство на изложбена зала Неси в Бургас още броени дни. Направете го, няма да съжалявате. Той поглежда с едно страхотно чувство за хумор. Моите аплаус и поздравления за това. През 93-та, 99-та и 2001 година ти си участник в Международното биенале на хумора и сатирата в Габрово. Да, първия път бях още ученик тук в Кирил и Методий през 99-та година и това ми беше първото участие на такъв форум и доста се радвах тогава. Като ми взеха нещата, това все пак е едно признание. Аз имам доста голям афинитет към хумора. Мисля, че по-леко се приемат нещата чрез хумора. Няма нужда от човек да се взима много на сериозно, защото трябва хората да решат какъв си, защо си, времето показва и така по-леко се получава, иначе много се утежнява всичко. Аз мисля, че това е един добър финал на нашия разговор. Самокритиката също, приятел чувство за хумор. Благодаря на Добрин Вътев. Така в този ранен час си поканихме този творец. Не случайно го правим на днешната дата, защото днес говорим за духовността, а тя се изразява и чрез изкуството. Нека не го забравяме и вие, творците на Бургас, да го продължите като традиция. Това бе поредният гост в днешното издание на сутрешния блок Добро утро Бургас. Надявам се, сме ви събудили с усмивка.